Здравейте, аз съм Хрисимира. Аз съм Николина. Днешната тема е малко по-дълга, защото е нещо, което много често дискутираме с родители тук в учебен център Адива. А именно свободният достъп и употребата на технологии от децата. За или против? Не можем да отречем, че благодарение на технологиите, които имаме до голяма степен, животът ни бива улеснен. Заради технологичния напредък, към днешна дата получаваме лесно и бързо информация. Директна връзка и комуникация с близките ни и семейството, както и достъп до различни услуги и ресурси. Но това е гледната точка за нас, възрастните, а за децата. Ние като педагози със сигурност можем да кажем, че от гледна точка на децата това е понякога най-добрия начин за забавление, за игри, за научаване, за контакт и съответно създаване на приятелства. Но дали точно този подход към толкова важните фактори за развитието на децата е добра идея? Дали пребиваването в социалните мрежи, различните медии и платформи, предизвикателствата в игрите, които играят децата, прави тях самите по-социални, интегрирани и съответно развива тяхното мислене? Ще изложим пред вас някои основни факти относно употребата на телефони, компютри, таблети и други такива подобни, които биват използвани от децата. Положителната страна на нещата е, че децата също като нас получават бърз достъп до информация, включително такава подпомагаща обучението и образованието им. Само с няколко клика могат да отворят електронни версии на своите тетрадки и учебници, да намерят допълнителни видеа към уроците си и да открият информация за проекти, както и интересни факти. Съществуват и специално разработени игри, които да изграждат и провокират в децата качества като аналитичност, логика, последователност, абстрактно мислене, бързина в действията, както и способност да разрешават различни възникнали проблеми и препятствия. До тук са все хубави неща, но да не забравяме и другата страна на въпроса. Какви щети всъщност могат да нанесат технологиите на нашите деца? На първо място зависимост. Огромните водещи корпорации имат специални отдели да проучват как работи допамина. Хормона на щастието, който се използва при всички пристрастяващи средства, като хазарт и наркотици. Модерните технологии и социалните мрежи са създадени на психологическа основа с цел пристрастяване. От друга страна, отслабване на умението да се концентрират. Постоянното сменяне на информация от кратки клипове, снимки, кратки текстове, доказано вреди на тяхното спокойствие, увеличава нервността, а също повишава и нивата на стрес. Увеличаване на ежедневната тревожност, постоянното сравняване с останалите и насърчаване желанието да се представяш като перфектната фигура. Често това води до депресивни мисли, дори и при децата. Също така, насърчаването да се влагат истински пари, средства в игрите с цел придобиване на нещо ексклузивно, уникално, интересно, така е нареченото и то целенасочено, супер рядко, легендарно, лимитирано. Може би най-голямата тревожност е опасността от достъп до травматизиращ материал и контакт с случайни хора. Всеки с профил в Instagram, например, и тук имам предвид наистина абсолютно всеки, може да се свърже с теб и да ти пише. Ние в Адива не превръщаме технологиите в табу, но винаги се стремим да научим децата, че забавлението си го има и без да си с телефон. Както споменахме в предното видео, използваме различни стратегии и начини да работим с детското въображение, да поддържаме интелекта и интересите на децата будни, както и да ги стимулираме да се развиват. Различните игри, в които включваме децата, са насочени именно към онези горе посочени качества, които те тепърва изграждат, като аналитичност, логика, социални умения, последователност и така нататък. А вие за или против свободния достъп до технологии от децата сте? Какво е вашето лично мнение? Кой смята